Вие сте със здравното предаване на телевизия Черно море. Тази вечер, уважаеми зрители, с нашия гост говорим за заболяванията на пикочополовата система. И по-специално за новата диагностика и оперативно лечение, използвано в клиниката по урология на университетската болница. Тя е водеща структура в страната. През клиниката преминават над 2000 пациента годишно, лекувани по всички клинико-урологични пътеки. Какво представляват тези новите методи и кои заболявания могат да бъдат лекувани с тях, ще разберем от нашия гост. Дами и господа, за мен е удоволствие да ви представя професор Александър Хинев, уролог, началник на клиниката по урология към университетската болница Света Марина. Добър вечер, професор Хинев. Добър вечер. Радвам се, че сте ни на гости. Искам да ви кажа, че когато сте ни наш гост, има страшно много въпроси. И то повечето от мъже, да ви кажа, се с тая простата свързани. Да. Той и за нея ще стане дума, за новите методи и за конгреса, който беше наскоро в Правец. Мисля, че там беше организиран. Но нека да започнем, защото повечето въпроси бяха какви са тия нови методи, които използвате и прилагате в клиниката по урология в университетската болница. Аз бих започнал така, че нашата специалност урологията е една изключително динамично развиваща се специалност, която в най-голяма степен, може би, в сравнение с повечето от другите хирургични специалности, е пряко зависима от новите инженерни решения, от новите технически постижения. Прави впечатление, така в глобален аспект, ясната тенденция към приложението на все по-мини-инвазивни хирургични, диагностични и лечебни хирургични техники. Специално, ярко застъпени в нашата специалност. Един от примерите е роботизираната хирургия. Знаете за робота Да Винчи, който намира най-голямо приложение в урологията, разбира се, в гинекологията и в други специалности, но най-вече в урологията и то специално в лечението на простатния карцином. В щатите, например, над 90% от пациентите, от мъжете се оперират под този метод. Бележи ръст и голям напредък постигнаха и лазерните технологии в последното десетилетие. Може би нататък ще поговорим и за тях. Изключително развитие отбелязват и ендоскопските методи. Трансуретралната биполарна резекция на простатата, плазмената вапоризация, методите за лечение на уролитиазата, мини-инвазивните, говоря за мини-PCNL, за флексибилната уретерореноскопия и прочее, и прочее. Ако трябва така да продължа и да говорим, така, да внесем някакъв ред в изложението, да поговорим първо за диагностичните методи, за да така ги които разграничим. Които се използвате? Да може да разграничим именно диагностичните от оперативните. Мога да отбележа това, че в образните методи, без които ние не можем, нека върху тях да се спрем, най-напред... Това без рентген? Да, без, разбира се, това е вашия домен, вашата специалност. И вие сам наблюдавате и знаете, че вече не се използват много от тези методи, такива методи, като които в миналото... Които използвахме в миналото използвахме, да. Лимфографии, да речем, ренвазография почти вече не се използва. Дори венозната урография вече няма това приложение, както имаше преди години. За сметка на това обаче, компютърната томография бележи ръст. Вече компютърен томограф има във всяко едно лечебно заведение и той се прилага успех специално в моята специалност, при травми, при онкологични заболявания, задължително при стадирането на заболяването, при пъпречно-каменната болест излезе като
така напреден план. Дори вече не се прави и стандартната обзорна рентгенография, директно скенер, за да визуализираме конкремента. Хубаво е, че с новите скенери, с спиралните скенери, с все по-съвременните апарати, които използваме, вече те дават една много по-голяма възможност с много по-визуализиране на, така, на анатомичните структури в, с много по-добра резолюция, с тримерна реконструкция на образа за нас, специално като хирурзи, това е много важно, за да можем да видим пространствените отношения, анатомичните структури в пространството. Така че това е много важно при нас за отгледна точка на планирането на оперативната интервенция, планиране на достъпа и на обема на оперативната интервенция. При всяка една операция, която се приема определен ред в тази клинична пътека и тези работи, нормално е да ги правите в клиниката. Да, разбира се. Без тях не можем да стадираме. Вие имате там едно поколение, мисля, че компютърите. Да, два компютъра в болницата, от които са натоварени изключително много, но се използват в почти всички клинични пътеки. Бих отбелязал и позитронно-емисионният томограф, PET-CT-то. При нас в Света Марина това беше първата апаратура, внесена в България, която се работи успешно, сега вече има и в други градове, и в столицата. Но PET-CT-то е изключително полезен. Това е образен метод, който в един цилиндричен скенер се четават две изследвания – позитронно-емисионна томография и компютърна томография. Тоест, ние можем функционалното изследване, което дава представа за пространственото разпределение на метаболитната активност или биохимичната активност в организма, да бъде насложено върху анатомичният образ, получен от компютърният томограф. Така с PET-CT ние можем да разберем има или няма дисеминация на туморния процес при много от заболяванията. Не навсякъде, но при много от заболяванията това става. И да речем конкретно при в нашата специалност при карцинома на бъбрика, при наличие на такъв метастатичен процес, може успешно да се приложи съвременна таргетна терапия. Бих споменал и за друго образно изследване, което никак не е за подценяване. Все повече и повече вървим натам. Ядрово-магнитния резонанс да става рутинно изследване при подготовката на болни, особено с простатен карцином. В нашата болница има два ядрено-магнитни резонанса. Един е много мощен, 3 Тесла. И именно този вид апарати, тези съвременни апарати, позволяват да се извърши тъй нареченият мултипараметричен MRI. Тоест изследване, което съчетава няколко диагностични метода. Използва се Т2 секвенцията, дифузионно, контрастно изследване, възможно по-рядко ядромагнитна спектроскопия. Но този мултипараметричен MRI дава изключително точна оценка върху статуса на простатната жлеза, при положение, че тя е поразена от най-честия за мъжете тумор, какъвто е простатният карцином. Най-новото хит, може би, така последните години, това е MRI-а да се използва за наслагване образа от мултипараметричен MRI, да се насложи върху образа от трансректалната ехография при вземане на биопсии. Това става със специален софтуер или когнитивно, в, така, с опита и познанията и така на уролога, който върши тази техника, след като се е запознал с образа от MRI. И по този начин да се прицелно да се вземат от суспектните зони, тъй наречените таргетни зони, да се вземат биопсии. Защото до момента стандарта е да се вземат насляпо биопсии от простатата, където, като разчитаме да попаднем на раковото огнище. Именно към тези прицелни биопсии така се е тенденцията да се върви все повече в, така, при биопсията на, специално при биопсията на простатната жлеза за простатния карцином. Съществуват методи като еластография, който почива на това ехографски метод, също и хистоскенинга, който съчетава хистоскенинга е един така белгийско изобретение, което съчетава възможностите на
компютрите, съвременните компютърни системи и... Извинете, не съм в най-добрата си здравословна форма днес, но... Само минутка и за него, при който образа от трансректалната ехография се прехвърля в работната станция на апарата и се сравнява с подобни образи на простати от вече оперирани пациенти, за които точно се знае хистологията, локализацията на раковото огнище. Така, всяка една суспектна зона се маркира от апарата в червен цвят и дава възможност в реално време да се ободе, т.е. една прицелна биопсия, което вдига много до голяма степен вече възможностите, ефективността и вероятността за точно Точна хистология, да се диагностира на другото огнище. Това е по-неболезнено. Така, може би сам се няколко обождания преди, мисля, че се правиха повече. Да, това е другия пък аспект на проблема, че вместо да се вземат 14-16 проби, биха могли тези проби да се редуцират, което намалява. И то точно там, откъдето трябва. Това вероятно ще бъде така бъдещето и ще дойде, аз неминуемо, но там вървим, ще дойде време, където много точно, още съвсем ранни фокуси на карцинома могат да се уловят и те вече пък отиваме към лечението, пък много безболезнено могат да бъдат третирани с методи като HIFU, да речем, това е с един метод с ултразвук, с брахитерапия и така нататък. Понеже споменахте за ехографията за ултразвука, спомняте си, 86-та година беше първия конгрес тогава в Габрово, мисля, че беше. Да, Габрово. Много отдавам. Тя наистина навлезе ни. Тази техника я прилагаме. Тя е като рутинно изследване, уролозите в ДКЦ-тата я прилагат. Това е стетоскопа, казваме ние, на съвременния лекар. Защото без това да хванеш тензуци или да погледнеш съответен орган, той е безболезнен, безвреден, прилага се при деца, при бременни, при във всяка възраст и дава много-много точни резултати. Хита последно време е тъй наречената молекуларна ултрасонография. Да. Нещо, което намира място и в урологията. Това са специални везикули, микроскопични везикули, които имат свойството да прилепват към кръвоносните съдове на раковото малигнената тъкан в зоните на свръхекспресия на определени биомолекули. Тоест, няколко минути след като се инжектират тези везикули в организма на пациента, те се отлагат в раковото огнище и дават един кристално чист, един невероятно уникален, бих казал, контрастен ултразвуков образ на раковото огнище. Това само преди 3 години за първи път в Амстердам беше приложено за диагностика на простатния карцином в урологията. И смятам, че метода така търпи развитие и ще се развива. Да. Нещо, което, за да не пропусна, което рутинно използваме в нашата клиника и което касае новост в диагностиката, което касае ендоскопските методи, това е опцията за NBI, това е Narrow Band Imaging, една опция, при която при стандартната цистоскопия, ендоскопия, при която оглеждаме лигавицата на пикочния мехур, да речем за следейки пациента за евентуален рецидив на тумор на пикочния мехур, това е заболяване, което често рецидивира, ние можем само с едно натискане на бутона на камерата да превключим филтър, който да пусне в зеления и в синия спектър светлина, която е в много-много тесни граници, 440 до 460 нанометра за синята и съответно там за зелената пак в само 20 нанометра е разликата. Точно в този тесен спектър това е и зоната, където абсорбцията на хемоглобина е най-висока. Там е пика на абсорбцията на хемоглобина, което дава възможност образа на екрана да представи кръвоносните съдове в много тъмен цвят и всички останали структури над тях се визуализират релефно, много ясно и позволява метода да открие тумори, които иначе биха били пропуснати при използване на конвенционалната бяла светлина. И това успешно ние го прилагаме, има такава възможност и това рутинно се прави при нас. Да. Наистина, тези методи, които казахте, някои от тях се използват повече в клиниките, там в болниците, където се извършва тази диагностика. Но между другото, това, което казахте, е много
напред, защото всичко това се прави, за да може да се поставя по-точна диагноза, да може лечението веднага да започне и пациента в крайна сметка да бъде по-малко болезнено да е всичко точно, това, да. Което се извършва и което го правите. И да бъде поставено на време. Диагнозата на време. Да бъде поставено като на време. Като казахте на време, аз искам да ви попитам, понеже най-много са въпросите за простата, затова от време на време ще ви питаме за това. Простатата беше много напред от онкологичните заболявания. Пак там ли е в момента или има някакъв... Говорим за простатния карцином. За простатния карцином. Да, по честота е на първо място във всички така индустриално развити страни, като Щатите, Западна Европа, да речем, много от страните в Западна Европа. България е малко по-назад, второ, трето място, но с темповите, с които вървим напред и с масовото навлизане на тези съвремени биопсични пистолети и вземане на биопсии и така, просто ние напротив си открива, Честотата по-рано. Се вдига. И това дава пък възможност заболяването да се открие в стадии, когато то е наистина курабилно, когато ние можем дефинитивно да го излекуваме. Като методите са, тук винаги делиме, нали, между лъчетерапия и хирургично лечение, но превес има хирургичното лечение, защото това е метод, при който цялата простата се отстранява. Патолога вече има възможност да е подробно да я изследва и да каже къде точно е локализирано огнището. И, пази Боже, ако има пробив на капсула, ако има някъде засегната външната граница на простатата от туморния процес, да се приложат допълнителни, едва тогава, допълнителни методи, като адювантна лъчетерапия, хормонотерапия, това е заболяване, което много добре се повлиява от хормоните. Абе, изобщо за простатата много се работи, надявам се, съвсем да падне това, да не е вече на първите места при мъжете този карцином. Други някакви новости в клиничните изследвания има ли при вас, които правите? И най-често правим ДКЦ-то, ПСА-то, там и толкова. А за тестовете? Да, ПСА-то не е никак за подценяване, колкото и така да е елементарен този тест. Не бих казал, че е точно туморен маркер, но до голяма степен той помага много при нас. Не помага за рано откриване на карцинома на простатата и най-вече при мониториране на заболяването в процеса на лечението, при хормоналното лечение или пък след операцията, за да се види дали няма да настъпи биохимичен рецидив и дали няма да се наложи промяна в курса на терапия, промяна в терапията. Простатоспецифичен антиген е един ензим, произвеждащ се от простатната жлеза, който варира от 0 до 4 нанограма на милилитър в този диапазон. Това е нормалните, са нормалните граници и който и много пъти сме говорили и с вас и в предишни предавания, че вече с общопрактикуващите лекари на тях им е възложено така да го пускат рутинно при мъже, които се интересуват над 55 годишна възраст. Това е нещо, което всеки един мъж над тези години трябва да прави, за да следи състоянието, тъй като това е тест, който показва прогресията не само на и говори за наличието и съществуването на едно раково заболяване, но и за доброкачествената простатна хиперплазия. Ако бързо, в бързи темпове се повишава PSA, това също говори за прогресия на заболяването и вече да се търсят по-агресивни методи на лечение. Професор Хинех, аз ви предлагам да минем сега и към новостите в лечението, в клиниката, които прилагате. Аз пак ще се върна така на началото на нашия разговор за тази подчертана тенденция, световна тенденция към приложение на мини-инвазивни техники. Мини-инвазивно какво означава? От нашия тъгъл, от нашата специалност, това означава операция с минимален по възможност разрез, кожен разрез, с минимална травма за пациента, минимална кръвозагуба, минимум усложнения. За пациента много малка болка, постоперативна, кратък болничен престой, бързо възстановяване и връщане на работа и изпълняване на ежедневните си задължения. И като се замисля, на практика във всички, дори и в отворената хирургия, ние вървим към все по
така мини-инвазивни оперативни техники. На времето цареше едно правило, голям разрез, голям хирург, голям разрез. И беше едва ли не гордост да разрежеш пациента от симфизата до долу, от процес фоидеус до симфизата. Но това съвсем не е така. Сега големи операции могат да се извършват през минимален разрез. За целта ползваме монитора, камерата на лапароскопската камера, която може да влезе в раната, дълги инструменти. Използваме много успешно и то ежедневно ултразвуковите скалпели, LigaSure, UltraCision. Това са изключително полезни инструменти така в ръцете на хирурга, които дават възможност за един сигурен контрол върху кръвотечението по време на операцията. И минимална, и се работи с минимална кръвозагуба реално. Например, има дори и в шевния материал, ако погледнете, има много нововъведения. Даже днес идваха представители на фирма за шевен материал и така аз бях удовлетворен, че вече има и точно тези конци, които търсим. Значи ние работим с едни лупове, едни примки последно време, които буквално за минута затваряме оперативният разрез, който е, това става с един непрекъснат шев и бавно резорбируем във времето, изключително сигурен. Тоест, новости има на всяка крачка в нашата практика. И така. Това е добре, между другото. Едно време беше хит, ако се спомняте, резорбируемите конци. Сега вече мина тази мода. Аз ви предлагам да видим един видеоматериал, който заснехме в клиниката, която ръководите. И след това ще продължим с въпросите на зрителите и по-подробно за лечението. И най-вече пак за тая простата да ви кажа много въпроси на там професор. Ако обичате, колеги, да видим видеоматериала. Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина във Варна е най-голямата многопрофилна болница в източната половина на страната, обслужваща население от около 2-3 милиона души. Тя е референтен и консултативен център за няколко области на България и най-голямата болнична база на Медицинския университет във Варна. Макар и малка като леглови фонд и оперативен потенциал, урологичната клиника към Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина е водещата урологична структура на територията на Източна България. През нея годишно преминават около 2000 болни, лекувани по всички урологични клинични пътеки. Клиниката ползва всички възможности на образната диагностика и операционния блок, с които разполага болницата. В клиниката се извършват всички диагностични тестове, инвазивни и неинвазивни образни изследвания, в това число абдоминална и трансректална ехография, уретерореноскопия и нефроскопия, лапароскопия и други. Всички ендоурологични процедури се извършват на екран под рентгенов контрол, възможен е пълен запис и архивиране на данните. Въведени са високотехнологични терапевтични методи за лечение на всички злокачествени тумори, базиращи се на съвременни европейски протоколи. В клиниката има огромен опит с оперативното лечение на простатния карцином, туморите на пикочния мехур, туморите на бъбрека. Развива се детската урология, андрологията и урогинекологията. Изключително значение се придава на мини-инвазивните ендоурологични методи на лечение, в това число на лапароскопските операции. В клиниката се извършва обучение по урология на български и англоязични студенти по медицина. Провеждат се семинари и обучение по урология на общопрактикуващи лекари, специализанти по акушерство и гинекология и други. Вие ще видите изписани на екрана телефоните. Може да задавате въпроси на професор Хинев. А ние, професор Хинев, да продължим с простатата. Нещо, което казах, най-много въпроси има там. Не, че няма въпроси за жените, но да предлагам после да погоним. Все пак това е... Второто сърце на мъжа. Да. Ахилесовата пета на мъжа. За новото, което в клиниката има при лечение на простатата.
Простатата, по принцип, основно са две от заболяванията, които налагат оперативно лечение. Това са доброкачествената простатна хиперплазия от една страна и простатния карцином. Сега, по отношение за ДПХ, там опциите са много по принцип. И ако говорим за мини-инвазивна хирургия, наистина кухнята, да кажа, на простатата е много голяма, защото ни може да прилагаме термична енергия в двата полюса или висока топлина до 100 градуса, както е да речем при тъй наречения Туна метод. Това е термична аблация на простатата с игла, която се въвежда през уретроскопа. Директно в нея подава се, почти амбулаторно може да се извърши такъв метод. По-слабо развитие, предвид на това, че има много по-други, по-популярни и по-ефективни методи. Микровълнова терапия, при която пациента само един катетер е необходим с датчици съответно и апаратурата нужната, която може външно да се облъчи съответно жезата. Прилага се тъй нареченият високо хайфу или високо интензивен фокусиран ултразвук като съкрещение. Това е метод, който наподобява изгарянето на лист хартия с лупа, да речем как се хващат слънчевите лъчи и отдалечина могат да доведат до... Спомням се това по физика, да, като деца лъчи. Метода, при който през един трансректално въведен трансдуцер, това е изцяло ехографски метод, простатата в продължение на час, два най-много, може да се изгори така термично, без да се засегне лигавицата на ректума, да се... И наистина мини-инвазивен метод завършва с един катетер, няма кървение. Ние бяхме първите, които 2009 година го въведоха в България и сега все продължава да се практикува и да се прави. Друг метод, сега стандартният метод, това е електрорезекцията, електрокоагулацията на простатата. Към, понеже за новости говорим, това е, новото е, че се използва биполарна резекция. Работим в... Това означава, за разлика от монополарната, че тока всъщност прескача между в краищата на трансуреталната примка. Не е необходимо, а не през неутрален електрод да се сключи дъгата, през неутралният електрод и върха на примката, както беше в по-старият метод, който изгаряше буквално уретрата, водеше до стриктури и доста по-неефективен по отношение на така коагулационните свойства и контрола върху кръвотечението. Биполарният резекция е новият метод, който позволява да се работи в солена среда с физиологичен разтвор. Избягва се това осложнение, което беше характерно за подобен род хирургията и наречения Тур синдром в миналото, който можеше да бъде и фатално дори, когато голямо количество течност и електролити влизаха в кръвното русло по време на операцията, тъй като простатата е изключително кръвоснабден орган, отварят се много кръвоносни съдове и синуси по време на работа. И това води до една хипонатриемия и опасност от такива неврологични осложнения. При работа с новите разтвори, с физиологичен разтвор, това на практика осложнение вече не съществува. Друго, което имаме като новост и което е приложение към тази апаратура, това е плазмената вапоризация. Има възможност това е в апаратурата с която ние работим, го има тази опция, при което тъканта буквално се изпарява, когато се доближи това подобно на гъба, този подобен на гъба електрод до тъканта. Сега, лазерните технологии така са изключително популярни и може би и се пробиват все по-успешно път напред. Сега е абсолютно доказано, че те са напълно конкурират вече стандартните и до момента отворена простатектомия и трансуретрална резекция на простатата. Има много различни метода, които се използват, много различни лазерни системи,
да речем, диодни лазери, тулиум лазер, холмиум лазер, зелен лазер. Зеления лазер беше първата система, която навлезе и беше истински хит преди години. В началото с много малка мощност, 80 вата, след това 120, сега 180 вата. Ние работим с HPS 180 ватов, който дава възможност бързо да се работи и да се работи и при простати, които са над 80-100 грама, които преди изискваха изключително много оперативно време за това. С лазерния лъч, това е наистина безконтактна технология, при която под око, работи се на екран, с едно въртеливо движение само на електрода, простатата буквално пред очите ни започва да се изпарява. Слой по слой, слой по слой, докато се стигне до простатната капсула и се оформи кухина, която вече не притиска уретрата, която ще позволи на пациента една комфортна микция само след няколко седмици. Няма почти никаква кръвозагуба, урината е съвсем бистра в края на процедурата и пациента напуска клиниката с един катетер, който след няколко дена се сваля. Наистина това е едно голямо, така голяма придобивка, едно голямо постижение. Има, разбира се, при големи простати възможности да се извърши тъй наречената лазерна енуклеация на простатата. Тя е малко по-сложна техника. Ние нямаме възможност при нас в нашата болница да я прилагаме, тъй като тя изисква. При нея какво се получава? Енуклеира се, пак с помощта на лазерен лъч, се обелва целият простатен аденом, който се вкарва обратно в пикочния мехур и там с специални нотчета, така наречения морцелатор, тази тъкан се нарязва като миксер, за да може да се извлече вече на части на да се аспирира. Пак казвам, приложението е при големи простати и морцелатора е този, който оскъпява технологията, разбира се, и самата апаратура. И там изисква холмиум лазерна система. И може би в бъдеще ще има. Разбира се, да. Ние все повече вървим към това да бъдем съоръжени с всичко това, което излиза на медицинския пазар и което може да предложи. Не знам, защо винаги нашите апаратури медицински са все най-скъпи, много средства се дават там. Да. Нещо, което приложихме и което ми се иска също така да спомена, това приложихме преди месец. Имаше така и беше отразено и в медиите. Приложихме за първи път в България при пациенти с доброкачествена простатна хиперплазия метода на замразяването или криоаблация на простатата. С участието на доктор Франко Луняни от Триест, който е водещ специалист в света, дълги години беше председател на това сдружение за криоаблация. Той също ще дойде, може би след месец или два ще ни бъде отново наш гост. Приготвили сме много интересни случаи. Този път искаме да приложим метода при карцином на бъбрика, което не е правено в България. Метода е мини-инвазивен. Като казвам мини-инвазивен, единствената травма за пациента е въвеждането, под анестезия, разбира се, през перинеума на 6 игли. Игли, които позволяват да попаднат, те попадат в простата в точно определени зони, върховете, и на върха на тази игла се подава въглероден двуокис. Въглеродният двуокис създава изключително ниска температура на върха на иглата, до минус 70 градус. И се получава една снежна топка на върха на всяка игла. Тази снежна топка, това е за минути, след което се спира подаването на въглероден двуокис, изчаква се, тя се размразява и отново се прави втори цикъл за и така с замразяване и размразяване на 2-3 цикъла в рамките на 20-30 минути се получава наистина една аблация, криоаблация на простатата, която притиска уретрата и която създава обструкцията за пациента и му пречи да уринира нормално.
Това е процес обаче, който не настъпва мигновено, тъй като некрозата, значи, ниската температура води до некроза, денатурация на белтъците, до некроза, но отварянето на кухина в простатата става бавно в времето, процес, който отива за няколко месеца, даже до пълното възстановяване, до 6 месеца по-нататък, можем да така все още да продължава да се отваря простатата. Само две седмица или две се държи катетера, след това също няма никакво кървение при тази процедура. Ние вече имаме впечатление от първите 6 пациента, които оперирахме. Така направили сме запис на кухината, която остава след криоаблация на простата. Аз смятам, че този метод също има перспективи, предвид на това, че той е реимбурсиран от нашата здравна каса и попада в една, да, пациентите има всъщност оскъпяването е не е голямо минимал. И то попада в цената на пътеката, така че пациента не заплаща за това. Разбира се, все още не можем да бъдем или да твърдим, че това е идеалният метод за пациентите и така, това е мини-инвазивен. Гледаме все пак селективно да подхождаме, така както и при лазерната аблация. Това са пациенти, които са или на антикоагуланти с много други коморбидни състояния, други придружаващи заболявания, тежки, или на напреднала възраст над 80 годишни и така нататък. Тоест, селективен подход, тъй като е все още експериментален метод, но аз смятам, че той ще намери така приложение за бъдеще. За бъдеще. А мислите ли, че има, поне споменахте тук при по-възрастни хора, при тия методики, то ясно си, вие знаете точно кой метод да използвате при определено заболяване. Но има ли някакви усложнения и някакви противопоказания, които не могат да се изпълнят тези неща? Разбира се, противопоказания има. Ние трябва винаги, всеки един такъв пациент се обсъжда предварително, спира се антикоагулантната терапия, да речем, ако е на синтром или аспирин преди това, минава се на така на високомолекуларни тези на фраксипарин подготовка, съответно антикоагулантна терапия, която дава възможност операцията да мине без риск. Консултира се с съответните специалисти. Контраиндикации сега за трансуретралната хирургия, по принцип, контраиндикации релативни са големите простати, по принцип, които изискват много време при резекцията, тъй като все пак това е свързано и с при трансуретралната, нали, хирургия, при трансуретралната резекция и с отваряне на кръвоносни съдове, с навлизане в кръвното русло на течности, дизелектролитримия и прочее, въпреки че казах, че работим в така солена среда, все пак това е едно натоварване на организма. Но за предпочитане са простати с по-малък обем, които могат в рамките на час да бъдат успешно третирани. При по-големите простати не е все отминало времето на отворената хирургия. Ние в момента провеждаме едно проучване, което е проспективно проучване, сравнително, при който при много големи простати, при пациенти, които имат повишен PSA, а предходни, а биопсиите са показали, че няма карцином, които имат проблеми с уринирането, имат симптоми от страна на долните пикочни пътища и са склонни с информирано съгласие, нали, подписване на информирано съгласие, да им се махне цялостно простатата, ние прилагаме радикална простатектомия, такъв метод, който прилагаме и при карцином на простатата. С идеята той никога след операцията да няма възможност да развие карцином в бъдеще, защото имали сме примери от практиката, при които успешна операция, било тя трансуретрална или отворена за доброкачествена простатна хиперплазия, тя не гарантира, че пациента няма да развие карцинома на простатата, защото в периферията остава винаги част от простатна тъкан, а простатния карцином се развива точно там. Докато при тази методика
премахвайки и капсулата на простатата с или без семените мехурчета, ние гарантираме, че вече PSA-то ще падне на нула, че няма да има тъкан, откъдето да се зароди карцинал. Но не знаем доколко морбидитета при тази операция е поне еднакъв, какъвто е класическата трансвезикална аденомектомия, която до сега прилагахме. И затова съпоставяме двете методи. Затова първите резултати са много оптимистични. Днеска имах такава операция. Особено при големи простати, тя става за около час, час и 10 минути цялата операция от първия от разреза до последния шеф. И пациента напуща клиниката на четвъртия, петия ден. Така че имали сме и случаи в тази група болни, при които знаем, че биопсията е негативна, а трайният препарат показва друго. Показва, че има огнище карциномно, което е останало. Ние просто не сме оболи където трябва. И сега с новите методи предполагам вече. Само да отворя тук и за криоаблацията. Друго предимство, което дава този метод, че при криоаблацията ние използвахме решетката, която дава възможност, пак така, ние до сега не бяхме прилагали биопсии, трансперинеални биопсии. До сега биопсиите минават трансректално. Но трансперинеалните биопсии с един темплейт, с една плочка, такава, която е разграфена с множество отвърстия и можем точно да попаднем, да знаем къде попадаме в простатата, от коя зона на простатата вземем материал. И имахме случай, при който доказахме карцином от предната зона на простата. Тя остава недостъпна за когато се правят трансректални биопсии. Това е също една новост. Трансперинеалните биопсии по-моему, ще изместят така в близките години трансректалните биопсии. Вървим към по-добро, естествено. Да. Уважаеми зрители, може да задавате въпроси на професор Хинев. Линиите са отворени. Ние да продължим. Всички тези методи, които споменахте, те се покриват. Реимбулсират се от касата. Няма проблем. Не всички. Да, лазерните технологии, лазерните сонди, касата не поема. Те са скъпи и те натоварват финансово пациентите, но пътеката поема всичко останало, но сондата е тази, която трябва да се доплати. Да. И тя касата ще помислите върху това, предполагам, крайно време. За тези нови методи, освен за простатата, за други заболявания, използват ли се на пикочополовата система? Имаме предвид за... ми използва се лазерната технология. Може да се използва и при бъбрик, да речем, при парциална резекция на бъбрик, при тумор. Но там... По-друга. По-друга, да. Там обикновено аргон плазмата е лазера, който... Това е, аргон плазма е метода, който се използва. Ние доста говорихме за простатата, за мъжете, за жените. Има въпрос. И там има определени заболявания. Ами да, урогинекологията, тя си е част от урологията. Ние имаме много близко с така колегите гинеколози. Така, едни анатомични структури просто ни делят и често пъти, за жалост, ставаме нужни в определен момент. Имам предвид фистолите, везико-вагиналните фистоли са нещо, което е много неприятно. Да, в последно време зачастиха като че ли. Ами, може би така и лапароскопските методи на лечение, с лъчетерапията, която се прилага. Лъчетерапията е много така инвазивен метод в определение, особено. И ако така шева е минат покрай стената на мехура и така нататък, но може да се отвори такава фистула, която води до изключително влошено качество на живот на пациентката, с непрекъснато неконтролируемо изтичане на урина и неколкократни опитите. Това е коварното, че е доста в голям процент рецидивират. Сега използваме така наречените биоимпланти. Поредният случай ще бъде опериран след две седмици. Днеска ми се обадиха от маркетинга, че са доставили нужното платно. Това са биоматериали от животински тъкани, които имат свойството да се вплетат в човешките органи, като една преграда да остават, като една бариера, като една допълнителен фасциален слой, да го наречем. Защото
При затварянето на фистулата ние полагаме собствени тъкани, васкулизиран, педикулизиран такъв васкуляризиран педикулотоментум между на пътя на фистулата, но с биоимпланта е много по-сигурно и много по-успешно. Гарантира почти 100% затваряне на фистулата без риск от рецидив. Проблем за жените, като говорите, и инконтиненцията, и изобщо тези проблеми, свързани с стрес-инконтиненцията, с другите форми на инконтиненция, айде те се лекува, да речем, мърч-инконтиненцията, консервативно, стрес-инконтиненцията, съвременните способи дават възможност, днес имахме такава операция, да повдигнем тъй наречената слингова процедура, пак със специално платно, което се полага под пикочния мехур, повдига целия мехур, мехурната шийка на жената и дава възможност да спре този кошмар за нея. Нали? Да, това наистина да, е голям че... кошмар. Професор Хинев, никакво си говорим, обаче нещо напреднахме във времето. Искате ли в заключение да кажете нещо на нашите зрители, на своите пациенти? Какво да кажа? Да бъдат спокойни и сигурни. Има много нови методи, диагностични, терапевтични кадри, които са обучени да работят с тях. Така че смятам, така че можем да отговорим на всички предизвикателства, които ни се предлага в нашето ежедневие, Да благодарим на професор Хинев. Да си пожелаем нови срещи. Уважаеми зрители, успяхме да разберем от професор Хинев за новостите, които се използват вече в клиниката по урология в университетска болница, където работи той. Надявам се, всеки един, който има нужда да се възползва от тези новости, защото това е бъдещето, уважаеми зрители. Ние трябва да вървим напред, колкото се може тези заболявания на пикочополовата система да започнат да намалят още и още повече. Следващия петък, уважаеми зрители, наш гост ще бъде професор Христо Бозов. Той е анестезиолог, ръководител на катедрата по анестезиология, интензивно лечение и морска медицина във Военноморска болница. С професор Бозов ще говорим за анестезиологията, историческо развитие и съвременните методи в анестезиологичната практика. Това е всичко за днес. Лека вечер, дами и господа. До другия петък, когато точно в 17.30, аз, доктор Иванов, ще бъда отново с вас. А до тогава, желая здраве на вас, вашите семейства и всички, които обичаме нашия град. Мерси.